Проблем ли е в нашата здравна система комуникацията между родители, детето, пациент и неговите родители? Краткият ми, но съдържателен опит от работа в Изпълнителната агенция за медицински одит показа, че 50% от постъпващите жалби във връзка с деца, подчертавам, са преди всичко дефекти в комуникацията. Тоест, това са случаи, при които не е установено нарушение на медицинските правила. Но внимателното прочитане на жалбите показва, че именно в това е проблема. Липса на правилна комуникация. Родителите твърдят, нищо не му обясниха, не ни обърнаха внимание, а лекарите и медицински екип обратното. Всичко обяснихме, многократно разговаряхме с родителите. Кой е прав? Възможно и двете страни. Това до голяма степен отразява липсата на комуникативни умения, както на медицинския екип, така и на родителите. Но притежаването на умения за качествена комуникация е задължително за медицинският екип. Къде е проблемът? Има множество документи, в които има най-различни фрази, изречения, текстове, алинеи, които се отнасят и за това общуване между родители и деца. Между родители, извинете, и лекарите. Или въобще пациент-лекар. Например, правилата за добра медицинска практика на общо практикуващите лекари, които предполагам повечето от вас познават, припомням, че са изградени на базата на утвърдени световен европейски опит прямо стандартите за добра практика на фамилните лекари в редица европейски страни. Разбира се, съобразени с нашите в случая национални особености. Изисква се да има професионална компетентност, забележете добри комуникативни умения, достойно отношение към пациентите, етичност в поведението, умение за работа с екипи. Няма да чета всичко това. Много хубави текстове са написани, да се изслушва и пита пациента, да се споделя по разбираем за пациента начин на информацията, да отговаря на въпросите на пациента и да го информира за развитието на заболяването, да се увери, че всичко е направено необходимо, за да се преодолеят езикови и други бариери в общуването с пациента. Той трябва да пази и защитава благоденствието на децата и юношите, да предлага съдействие. Всички тези фрази ги има в добрите правила за общо практикуващите лекари. Но какво се установява, когато прочете тези текстове човек внимателно? Че те са като цяло декларативно положителни, пожелателни, извинете. Липсват отказания каква технология да се използва за комуникация с децата и родителите. А технологията понякога е решаваща за постигане на желаната степен на информираност на родителите и детето. Когато, разбира се, това е възможно. Връзката лекар-пациент изисква усвояване на етични правила и деонтология. Разясняване на основите на комуникацията. Установяване на емпатична връзка с пациента и то с респект към неговата етичност. Адекватно поведение при съобщаване на заболяване с неблагоприятна прогноза, разработване на индивидуален план за обучение на пациента, страдащ от хронично заболяване. Тази интерактивна комуникация с пациента е от фундаментално значение за всички и във всички медицински дейности. Какви са методите на комуникация? Може би изглежда елементарно, но си позволявам да го припомня. Вербални, невербални, подчертавам емпатията и съобщаване за тежко заболяване, инвалидизация или смърт. Какви фази има в общуването? С родителите. Тук под пациента, разбирайте навсякъде и родителите. Първата фаза е да изслушаме пациента. Сега тук бих казал изслушваме, но и да чуваме това, което казва, ще се спрем по-нататък на това. Задаване на въпроси и уточняване на семиологични елементи. Не е отминало правилото, че добрият разпит на пациента, а по добрия разпит разбират и тези фази,
е ключ към добра медицинска дейност. В крайна сметка всичко това е необходимо за правилното обгрижване на пациента. Могат да се вземат грешни решения, ако тези правила не се спазват. Естествено, че лекарът трябва да адаптира изказа към социалното и културално ниво на пациента. Да използва разбираеми думи и изрази. Естествено, че нивото на един пациент до друг, на родителите на един пациент до друг е различно и ние сме длъжни да се адаптираме към това ниво. Не бива да се забравя, че думите са само част от това, което искаме да насочим към пациента. Но много зависи каква е модулацията на гласа, каква е мимиката и жестовете, ритъма на разговора, погледът. Тези елементи понякога могат да променят напълно съдържанието на това, което искаме да кажем на пациента или да внушим на пациента. И лекарят трябва много добре да знае това. Умението да... Какво е емпатията? Извинявайте много, аз доскоро много не знае какво точно е емпатия. Тя накрая човек се учи цял живот. Всъщност това е умението да създадеш отношения, в които в никакъв случай не бива да прозират отношения от рода на симпатия или антипатия. Трудна задача. Това е да постигнеш много важно равновесие с родителите, най-вече дори с някои млади пациенти. Защото общуването лекар-пациент е много особено и то трудно може да се сравни с други видове общения между човешки контакти и връзки. Неблагоприятните съдбовни новини са ежедневие на лекаря, т.е. когато той трябва да ги каже на пациента или на неговите родители. За болест с неблагоприятна еволюция, лечение с еstrогенно въздействие, загуба на способности от пациента, примерно ампутация на крайник или нещо друго тежко, смъртен изход, раждане на дете с тежки увреди. Когато се разговаря с пациента, е желателно да спазваме технологията и да не даваме времеви прогнози. Видиш ли, след 3 дена всичко е окей. Или след 1 месец, или след 3 месеца. Ако си кажем честно, никой от нас не знае, особено при едно сложно заболяване, как ще се развият конкретно събитията. Но непременно трябва да вдъхнем надежда. Тази надежда помага на пациента и на родителите положително да възприемат информацията, която им дава. Преценка за смисъла на живота на пациента или на семейството, дори в условията и рамките на болестта. Позволява да се набележат реални цели на лечебния процес. И най-важното, пациента трябва да усети, да получи уверение, че медицинският екип ще е с него по пътя на болестта до появата на добрите новини. На много има такива. Надеждата не е, както някои смятат, начин за заобикаляне на истината. Тя крепи пациента, дъхва му кораж за живота, енергия за преодоляването на трудният момент. Спестяването на истината изисква убеждаване на пациента, че медицинският екип е съпричастен към неговите тревоги, каквито и те да са. Много трябва да се слуша, но и да се чува, когато се разговаря с пациента. Внимателното изслушване изисква изграждането у лекаря на педагогически умения, капацитет. Емпатичното изслушване е ключ към успешния диагностичен и терапевтичен подход. И обясненията на лекаря трябва да са предварително подготвени, добре обмислени, възможно най-пълни. Разбира се, аз не си представям как всеки от нас сяда и си прави план за разговор с пациента. Това са умения, които се изграждат във времето, които всеки носи в себе си, но е хубаво, поне за миг, както руснаците правят преди пътуване, присядат за момент, да си помислят, когато тръгнем на среща с родителите и пациента, действително да имаме в главата си ясно какво
ние ще му кажем. Всичко това трябва да е изпълнено с респект към живота и човешкото достоинство, което е една от основните мисии на лекари. И необходимо изграждане на доверие, свободно достигащо до съзнанието. Стратегия на комуникацията. Елементите на тази стратегия са подходящата среда, достатъчно време за разговор, присъствие на придружители. Няколко коментара за подходящата среда. Съвсем не искам да бъда в качеството си на ментор, просто споделям и личния си опит от доста дългогодишна клинична работа, както знаете, в една сфера, която е доста тежка. Трябва да не се говори и така на коридора. Трябва да се създават условия и среда, в която родителите да могат да разберат какво им се говори. И да имаме необходимата тактика и начин на разговаряне. И достатъчно време да отделим за това. Аз съм си позволявал лично в моята практика да правя така, когато има сложен пациент, обикновено дългия разговор не го провеждам и никога не съм го провеждал на коридора. Каня родителите на следващия ден, примерно сутринта, отделям достатъчно време. През това време никой не трябва да ме безпокои в кабинета, да отваря и затваря вратата и да прекъсне разговора, който е започнал. Това са много важни неща, особено при сложните пациенти. Присъствието на придружители. Всеки от нас знае, понякога половината семейство, фамилията, от страна на бащата, от страна на майката, може да има и други от някакви клонове на фамилията и изведнъж нахълтват във вашия кабинет. Трябва да се уверите дали младите родители желаят тези хора да присъстват на вашия разговор. Аз лично съм имал немалко случаи, в които младите хора придобиват кураж и казват: ако обичате, излезте, и остават насаме с лекаря. Или само допускат някой от тази компания. Това е изключително важно. Общуването с пациентите, респективно с родителите, понякога се превръща в реални преговори, ако се замислим. Началото – отговор на въпросите на родители. Информиране на пациента и придружаващите го близки. Трябва да се проговаря обаче за окончателното решение в рамките на нашите възможности, научни познания и други технологични възможности. Но да се каже истината в подходяща форма. В крайна сметка, взаимоотношенията лекар-пациент трябва да почиват на уважение, респект към личността, да има качество на представената информация, да се изгражда реален диагностично-лечебен план, периодично актуализиран във времето и, което е много важно, обучение на пациента, включително и неговите родители, и реалното му участие в разрешаването на собствените му проблеми. Колеги, това беше един съвсем бегъл преглед върху една много сложна и широка тема. Но за това имаме време за дискусия, за да може всеки от вас да вземе отношение по някои от тези въпроси, което ще е ценното. Ще е ценно да чуем какво мислят и други хора по въпроса. Примерно, председателката на агенцията призвава да закриля децата и Националната мрежа за децата, която не само на книга, но и реално се бори за закрилата на децата. Всеки със своите методи. Естествено, че ние участваме в този процес със своите възможности и своите знания. Тъжното е, че между нас всичките общо взето няма достатъчно ефективна комуникация. И поради това ще ви предложа един такъв план на дискусията. Те ще седат на екрана тези въпроси, за да не се разводнява тя. Първо, трябва да решим проблем ли е качеството на комуникацията за нас в момента. Защото ако не е проблем, спираме дискусията и си отиваме. Ако е проблем, как да решим проблема? Трябва ли някой да се обучава? Кой да се обучава? Какво трябва да е съдържанието на обучението и кога да се провежда то? Качество на комуникацията трябва ли да е постоянна грижа в политиката на лечебните заведения? Там, разбира се,
въобще за всички пациенти, включително и там, където има детски педиатрични отделения. Каква е ролята на държавните институции в проблема? Роля на неправителствени организации, роля на медиите. И необходима ни е действена връзка между всички играчи. Необходим е взаимен респект. Само вчера ли беше или онзи ден, съобщихме как лекарите са убили едно дете, защото неправилно са го лекували. Никой не знае от кой е починало детето. Не се знае за каква болест става въпрос. Това е участието на медиите, участието на други институции. Пита се задачата, така ли трябва в обществото да се развиват нещата. Така че имате думата.